За YouTube. Ако няма? Снимам видео. Няма да снимаш видео, ама не трябва да ще няма видео. Това е една агресна игра. Не, ние кафе ще пием. 2 капучино и 1 сок ще кажете по-иска. Банан. Банан и ягода, не е банан. Банан и ягода ще пиеш? Да. Знаеш това. Конечно. Барси. Едно видео, знаеш какво? Не, какво искаш да го снимаш? Просто казвам, че нали едно видео. Ама видео на каква тема? Какво ще На бъде? YouTube. Да, ама на какво ще снимаш, кажи? Игри. Игри? Това не е игри. Игри ще снимаш и ще ги пускаш. Какво ще ги гледаш? Как да ги снимам? Как да ги снимам? Аз не знам. А дали на някой ще ми е интересно, нали? Трябва да избереш нещо интересно. Ало? Ами, човек трябва да ти подсета за кухнята утре. Нали? Да. Да. Да, ама има чантичка в къщи, съм приготвила една такава леди, твоите червена, а в хладилника има 2 ледени такива плоскости в средното. Направо към сложиш към тях, да може да не вкисваш, защото някои скисват също. И това да те подсетя. Ние сме седнали тук на Годеч, да пием едно кафе, да размърдаме максималко, че почне така леко да мрънка, да не е в една поза. Да сиди. Няма тирове. Няма тирове. Много ли има? Ние от София идвам така бавно нещо. Много движение. Че тръгнах от час пик. Това ще е това. Ама не е като петъки. И поне по тангента ни не знаем, а пътя по тангента. Не можем да запомним, то аз не мога да запомня. Защо? Така нещо. Ники не един път. Ще ги запомним, като ме водят. И аз не го запомня. Добре, какво ще идваш ли в нас? При нас идваш ли? Познато ми така, някой ми е казал. Когато му оставиш за една хрендичка, така останеш. На масло, когато ядеш. И утре ще мине, защото го ще седим чистото, няма да го направи. Ама също той ще го вземе и като ще еде. Ама иска
постоянно дете това момче. И как се ни забре готвим се също за ядене. А той е постоянно. Яд, закуска, не пропуска, паслеца кутия. И само сиди. Добре, и бъде пушка пред тебе. Да, усещам, усещам. Ще оставя, че много тежи, заздравейте. Не пипай, да не стане това. 2 пъти капучино. Да, и едно софто. Да, банани ягоди. Чашка трябва ли? Ами, Влади, ти от какво ще пиеш? Ще Мога и сламка да дам, ако искам. Сега ще да искам. Те са огромни чашки. Ние това ще спи на 2 часа. Нищо. Прес. И то с Макси... Харакши, ще ви ходихте ли? Банани ягода. Това не съм виждала. Ти може да пинеш една глътка, като пробваш да ви вкуси. Сигурно, банана винаги ми харесва. Ако беше с ябълка. Тук ли е някой? Аз не виждам. Нека е там. Кой? Аз преди съм си взел капучино. Да, и кофе. Ама мляко. Да, повече мляко и малко кафе. Повядай. Сломка. Сломка. Има двата вкуса. Много си е вкуса. Стой тук, бъде. Аз почти съм си го изпил.
Работата е... Аз дома ела. Кой? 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 Какъв? Добре. Лучше ето само за малко. Ама как се нагодих, човече? Мамичката само. В басейн дал за... Ти си след тези цигари, къде не имаш. Ами имаш кутия. Викам, по-странно, като... Как не може? Много ясно няма да ми изпиш. Преди да запалиш. Не трябва някакъв път мисля. И на криботроника да може. Аз ти сте хори. Не, майко. Джаги. Души се взима и всичко. Не, нищо не мога вече. Аз съм не. Добре, души се. Що съм правил? Що съм правил? Сертификат ми. Мама, що не знам какво с нас по-често? Че? Аз така. И вингата. Гледа го събради. Чува се как си открива човека, чува се как си реже, как си готви, как си стърже и това. А това се случва нощеска, но вчера ми свале улети. Много вкусно. Ама не знам, човек, какво се случва. До 12:30 влиза. До 2. До 1. До 12:30 влиза. Матч. Слава като зада ми не за сирен. Нищо особено. Как се затвори? Което ме да го се отварям това. Сега просто късно скарва лева човека бяха за... Оле, аз там късах, че имаше едно гнездо. Там има едно гнездо. Правиш ли неща? После да не... То можеш да видиш, ако може. Гнездо. Още едно има. Да има май. Ела при мама, Макси. Ела, че има кучета. Там е леко. Макси!
Не е нищо бе? Чем да платя, взема 2 пластмасови чашки. Взема бабата чантата. Тръгваме. Ще чакаш хамбургерите и ще ги платя. Добре. Бома. Ребра много хубаво повече. Kako da Ребра много, не знам. Само на диск. Добре, долу. Ja gledal sem nazad. Той те търси. Има при другите хора да чака да сипаме. Той търси мене. Но все край това. Бамбу. Сядай. Ай, Владко. Владко ще изчака бургер и отива в колата, вземите кафецата. Чанците си вземи. Който е плати? Саках ти ги донеса плати. Ама платени ли са? Не, оттам направо. Колата ми е там. Аз ще взема кафетата. Аде ли ти? Ето, хари. Вие съм бил пасат човече сега. И преди много такива случаи. Благодаря. Чакай. Боли ме ръката. Да, ви паем да си кафе. Мики? Супер. Ръката ми е умряла вече. Кое? Ръката ми е умряла, защото много топло. Няма да ядеш колата. Да ядеш, да? Ники, айде да разхлаждаш. Аз това тръгнах, защото дойдох да си взема това тук и котката и хребет. И ще количката. Тук ли да чуш с такова бургера? Да, също малко. Кой си купи чак?
А кафето къде е? Еге, тук ще го давай сега. Не, аз не го искам. Кафе е лъчо. Жега? Я стоя на жегата. Кръчем, да не говориш. Вратата... Остър завой. Остър завой. Имаше басейн, ама не работеше. Влизал добър ли е? Беше покрит обаче. Така шезлонги, полянка. Лодка. Имаше лодка там. Къде? И в басейна? На басейна ти могли ли? Не. Как видят? Ще лъжа. Те пък тук няма така дръжка. Другите коли има отгоре дръжка да си хванеш. Тук няма, я се си дръжка. То при нас има. А при вас има, тук няма дръжка. Ще пробва нашия булгар. Не се разтопили кашкавалът. Моля? Той така трябва да бъде. Що? Това е хамбургер. Не знам. Това не е като хамбургер. Трябва да е, нали... Не изглежда така. Става вкусен много. Той се залепи хартия. И най-важното, влизахме в Параклиса, имаше свеж, запалихме.